господин председател. Аз много бих искал да знам, колеги, защо днес използвате политиката за разширяване като инструмент за пробутване на желани и недообмислени идеи за Европа. Европейският съюз не е създаден да служи на френската външна политика. Ако трябваше да следваме Макрон и неговите неразумни идеи, отдавна щяхме да бъдем във война с Русия. Това не е просто неразумно. Това се нарича тежка когнитивна недостатъчност. Гласуването с единодушие е основен гарант за равноправие на държавите членки. С вашето искане да го премахнете, както и въведахте Европа на две скорости, вие просто разкрихте какво искате. А именно Европа да е разделена на важни държави и държави втора ръка. Това е пътят към Европейският съветски съюз, както каза колегата Джамбазки, където от една централа се издават заповеди, а всички останали само изпълняват. Ние живяхме в подобен режим и нямаме никакво намерение да го правим отново. Благодаря.